На финала на предаването ще разговаряме с директора на професионална гимназия по туризъм в Червен бряг, Малинка Маринова. Въобще дистанционното обучение до какво ще доведе? Ще има ли забавяне в учебните програми? Здравейте, да започнем с това. COVID в училище. Има ли реална заплаха за по-големите ученици? Знаем, че те учат дистанционно, свикват с новите технологии, но виждаме, че и доста учители вече се разболяват от COVID-19. Здравейте, добър вечер на вас и на вашите зрители. Само една малка корекция искам да кажа, че това е професионална гимназия по туризъм Алеко Константинов, град Плевен. А, град Плевен, извинявайте. Да. Да. Плевен. Понеже си мислех за Червен бряг и заради това така се случиха нещата. Да, да. Разбрах, че мислите за Червен бряг. Вижте, ситуацията с пандемията е много сложна. Всичко възможно се прави в българското училище да върви учебният процес, макар и дистанционно. Не мисля, че ще се отрази негативно на завършването на 12-ти клас и въобще на всички ученици. Ние сме реалисти и се надяваме, че в скоро време ще се завърнем отново в училище и ще продължим нормално учебният процес, защото всички знаем и сме съгласни, че обучението трябва да се провежда в една реална среда, в училището, там атмосферата е съвсем друга, където учениците са заедно със своите приятели, със своите ученици, където могат да получат помощ. Добре, може ли да приемете една такава теза, че при учениците COVID-19 минава безсимптомно, те са потенциални заразопреносители и най-вече уязвими са възрастните хора, защото младите подценяват ситуацията? Да, възможно е. Ние до този момент нямаме в нашето училище сигнали за ученици, които имат такива симптоми. Една единствена ученичка имахме през миналия месец. На този етап нямаме такава информация. Но в тази връзка предприемаме всякакви мерки за опазване здравето на учителите и на персонала. Това, което се изисква от нас, спазваме насоките и мерките, дадени ни от Министерството на образованието и Министерството на здравеопазването. Осигурени са дезинфектанти, маски за учителите, шлемове. Искрено се надявам да няма засегнати учители и персонал от училището. Имате ли достатъчно компютри за учениците? Имате ли партньорство с влиятелни кръгове, защото вие сте в сфера, която наистина осигурява кадри за туризма? Знаем, че там има основно проблем с набирането на такива. По наша информация всичките ни ученици имат устройства, телефони, лаптопи, таблети. Направихме една анкета, в която 85 ученици нямат лаптоп и таблет, но по принцип имат друго устройство, телефона, който също ползват за обучение в платформата, която ние използваме, Teams. Винаги са недостатъчни електронните устройства и сега на този етап имаше повреда в някои от устройствата на учениците, отказваха да работят, така че устройства са необходими. В тази връзка колеги бяха впечатлени от даренията и инициативите, които направи депутата Пламен Таджев. Инициирахме една такава среща в училище. Той за наша радост откликна. Направихме такава среща, споделихме какви са нашите опасения за това, че може би в една такава ситуация като днешната ще трябват такива устройства. И той беше готов да помогне на училището, като обеща да дари 10 таблета с много добри параметри. В рамките на 2 седмици господин Ташев осигури тези таблети. Те са факт, в училище са,
Инсталирахме платформата Teams на тях. Няколко ученици вече се възползваха, на които им се повредиха устройствата. Така че ние сме готови, разбира се, да... Да, обезпечили сме електронното обучение и винаги сме готови, нали, който има възможност и желание. Обаче много да хора срещат трудност с платформите и тази, която е предоставена от Google, така наречената виртуална стая, и тази, за която вие споменахте. Та, всъщност те искат наистина по-мощни персонални, да, устройства. Разбира се, искат добър интернет и добри устройства, така че някои от телефоните на учениците не можеха да поддържат тази платформа, затова се наложи да им дадем някакво устройство от училище. Чисто маркетингово, сигурно големите компании търсят да направят инвестиция, която наистина да им върне направената такава, и, както се казва, виждат, че натам върви обучението, но дистанционното обучение не създава ли повече дефекти? Учениците не са толкова съсредоточени, а могат да са пред компютъра, в същото време да си мислят за съвсем различни неща. Кога ще дойде летния сезон, ще има ли абитуренски балове, как ще се справим на държавните зрелостни изпити, на матурите? Разбира се, че големите ученици ги вълнуват тези въпроси. Да, електронното обучение крие някакви рискове. Това не е най-качественото обучение. Затова казвам, че се надяваме да се върнем в училище, защото там се провежда качественото образование. Още повече, че ние сме професионална гимназия. И практическото обучение не може да се провежда онлайн. Законът също е казал, че дистанционно обучение в професионалните гимназии не може да се извършва, така че трябва да част по-скоро наистина да... Знаете ли, госпожо Маринова, колко трудности имаше при провеждането на първият учебен ден през 2020 година, защото коридорите бяха разделени на две. Първоначално тези стаи, които бяха изолатори, плашиха учениците, а те са свикнали с една свобода да не могат в един разделен коридор да се движат едните на дясно, другите, да, в лявата страна. Това им създава дискомфорт и може би оттам трябва да започне важният урок за COVID, че има мерки и трябва да бъдат спазвани. Ние още от първият учебен ден сме започнали с мерките и с обясненията на учениците какво трябва да се прави в училище, че в момента тази учебна година е по-различна от всяка друга. И мисля, че успяхме за един месец да научим учениците да използват дезинфектанти, да си измиват ръцете, да носят маски. Няма по-хубава среда от училището. Със сигурност това... вашите ученици в професионалната гимназия по туризъм Алеко Константинов в град Плевен са на такова ниво, но не подценявайте. Има училища, които работят с хора от общностите, ученици, които не са на такова високо ниво, и там са трудностите. Да, има трудности в училищата. Аз мисля, че колегите правят всичко възможно и всяко едно българско училище полага усилия, неимоверни усилия, за да постигне този ефект и да опазваме здравето и живота, както на учениците, така и на всички работещи в сферата на образованието. Добре, достойни са... В училище желанието им е да учат. Да. Имаше ученици, които идваха тези дни на практика, но... Добре, знаю, това са, мисля, че са достойни думи за финал. Ние ще продължим разговора с вас в следващите издания. Благодаря ви за участието. Това беше репортерското реалити. Останете с програмата на Канал 3.